TrueDriver, здравейте, Марто на телефона. Ало, добър ден! Имам важна бизнес среща в София след 3 дни. Трябва да стигна с по-луксозен превоз, но имам едно условие. Добре, разбира се, какво е то? Никакъв черен цвят. Нито колата, нито дрехите на шофьора, абсолютно никакъв. Черното ми носи лоша енергия. Разбирам. Добре, какво ще кажете да ви изпратим сив автомобил с шофьор, например, с бежев костюм? Ще се погрижим и за аромата в колата да е успокояващ и ще предупредя шофьора да пусне, например, класическа музика. Как ви се струва това? Да, идеално ми звучи. Знаете ли, предната фирма ми пратиха черна кола и се спука гума. След това резервната гума, шофьорът я изпусна в една канавка, докато му помага да извадим, си изкалях обувките за 800 евро. И накрая се оказа, че с резервната гума трябва да караме по-бавно и закъснях за срещата. Разбирам вече притеснението ви напълно. Ами, това с нас няма как да се случи, понеже дори да стане такава авария, ние веднага ще изпратим друг автомобил, така че винаги ще стигнете на време и без притеснение. Супер, много се радвам. Вие сте на друго ниво. Изпращам ви веднага на мейла запитване за датата и часа, в който искам да пътувам. Разбира се, след малко колегите ще ви потвърдят резервацията. Колата ще е там в уговорения час. Благодаря много. Хубав ден. Чао, лек ден и на вас.